Я викопиш на табелата. Не, защо пише така? Забранено за момичета, бла-бла. Много ще ги слушам пък тия. По-скоро пише на табелата, че е забранено за бисквитки, моето момиче. Толкова ми пука, че е забранено за бисквитки. Знаеш какво? Толкова ми пукаш извънна на моята приятелка и сега ще виж какво ще стане. Чао. Ама чакай, аз нищо не съм виновен. Защо така ми се караш? Добре, айде тръгвам си. 3 часа по-късно. Колко часа стана вече, моята приятелка нещо закъснява. Нали се разбрахме да се видим? Добре, и сега ще извънна. Ало, какво правиш? Какво да правя ли? Мислите, сега с теб и си говоря. Добре. Как си? Добре съм, а ти? Супер съм и аз, но да те питам, кога ще дойдеш на поканата, която те поканих? След малко идвам. Само да си облегна чорапки и идвам. Добре, айде, чакам те тук на верандата. Вече като дошла приятелката. Приятелко, как си? Как да съм, чакахте? Добре, искаш ли малко да се сходим? Ето там. Чакай малко, вие къде ще се разхождате? Нали пише, че е забранено за бисквитки? Трябва да бягам. Ела, Мичи, бе. Ела, Мичи. Как можеш да идваш, като пише така?